за информация за изявени български личности, за съдържание на някои списания и публицистика и кулинарни на информация. Кулинарната част във Фейсбук ми дава идеи на момента какво трябва да сготвя от наличните продукти в хладилника. А как го правиш? Отваряш и търсиш или да, търся и чета и което ми на момента хареса и имам продукти, макар 70% от необходимите, пак импровизирам и готвя. Фейсбук, когато ползвам, съм удовлетворена от това, че получавам информация, която от другаде няма откъде да я получа. В Фейсбук не ми харесва много личната информация на тези, които го ползват. Ми харесват статии, информация, публицистика, която другаде не мога да я срещна. Или не съм я срещнала. Източник на богата информация.